Сега давам думата на Йордан Илиев да отправи поздрав към своите съселяни. Добър ден на всички! Добре дошли на това мило тържество по случай 445 години от основаването на село Новоселяне и традиционният събор землячески. Искам да ви благодаря на всички тук, които присъстващи с вашето присъствие, ви уважихте този празник. Искам да благодаря също на организатора на това събитие, Йордан Антов. Мили дами и господа, трудно ще се намери човек, който се нагърби с тази работа. Повярвайте ми, много е труд, много е тичане, много е обикаляне. Затова този човек е достоен за уважение. Това, което прави за селото, само може да му се поклоним и да го благодарим. Затова искам, Дака, обръщам се лично към тебе, като Адаш, и към твоето семейство, и към майка ти, и към семейството на Бойко, на брат ти. Бъдете живи и здрави, весели, щастливи, усмихнати, засмени и от Бога благословени. Нека да има мир, спокойствие, тишина, разбирателство във вашите семейства, във вашите домове и много, много любов. Някои казват, абе, любовта била за младите. Не е вярно. Всеки човешки индивид, независимо от възрастта, има нужди от нежности, ласки, уважение, обич, любов, ухажване и така нататък. Затова искам сега да изпея няколко песни. Тук ще ги изпея под формата на стил кариоке. Така че първата песен е за Йордан Антов. Thank you.
на тази музика се пие. Музика само за пие, не викат мъжете се пропили. Но на тази музика жените се пропият. Thank you.